Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA. Така не, не точно GTA, а Guy Stops Auto. Тук виждам някакъв герой, който има наргиле на масата, полицейска кола с надпис ДПС и това не знам какво е, но този пич изглежда брутално и пише The Fighting Guide. Точно над мен виждаме горящата камина и друго нещо по-впечатляващо не виждам. Всъщност, знаете ли, че аз май съм полицай? Нямам никаква представа, сега ще разберем. Разбира се, ако желаете още епизоди на играта, след като изгледате, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И сега, не може да ме излъжете, защото виждам, че 46% от вас не са се абонирали. Аз съм много близо до 500 000. А когато ги ударим, ще имаме една специална изненада. Ще видите, ще ви хареса. И едно нещо, което искам да направя преди да пусна играта, е да ви покажа трейлера на влога от Англия. Така че приятно гледане! Получих ачивмент заради това, че започнах играта. Вау! Браво! Браво! Много впечатляващо! Яба! Това съм аз! Вот я на первом посту. Буду выполнять свою работу. Видишь, как часами нападут. Ха-ха-ха! Аз съм руснак! Бляд! Здравейте! Аз ви казах, че ще съм полицай. Ха-ха-ха! Добре. GTA, но съм полицай. Ден първи. Холи фак, аз съм уше. Хе-хе. Трябва да изкарам 300 долара от подкуп или по някакъв друг начин. Чш, ало, спри бе. Стой, спри. Ало, здравейте госпожо. Да видим сега какво не ви е нередно. Първо, карате без колан, колкото виждам. Така ли се кара бе? Абе, така ли се кара бе? Второ, за ви включили фаровете. Ще пишем. Стой! Стой! Къде тръгна? Опит за бягство плюс щупване на знак. Ей, сега ще пишем. Сега ще пишем, така. Hello, мадам. Здравейте. Ето. Не ви работят фаровете. Ще пишем. Да, тя си призна, че го заслужава. Айде, заповядай. 20 долара! Пътувайте! Спри! Тук сме с гази. Идва конвой. И ако го спра, има шанс да бъда уволнен. Ех! Ех! Стига бе! Хубава работа, така. Здравейте, мадам! Как сте? Защо той пиче с маска? Ще кажа, че са карали с превишена скорост. А, сигурно е. Охо, ето го конвоя, здравейте. Абе, ще пишем, не ме интересува. Заповядай. 20 долара. Айде, лека. 40 долара сме изкарали до момента. Мога и да скачам, бре! Аз съм нинджа! Моля да си карам колата! Ех, демит, не мога! Добре, нека разгледам, тук имаме и тир! Уууу, я гледайте какво става тука, бе! Моля да яздя тази сърничка! Не мога, демит! Ще пишем! Не успях да я разкарам. Мога ли да питам какво става тука, господа? Какво правите? О, майко мила. О, майко мила.
Аз мисля, че на тези господа им е много лошо. И току-що взех ачивмент за откриване на тази статуетка. Ох, какво дупенце! Майко, мила! Ама си мъж! Аз си тръгвам! Не знам дали чухте това какво каза. Ужас! Извъртеняк! Мисля, че тази игра не е за мен. Не знам. Откъде ще дойде кола? Ето там отдолу. То ограничението е 90. Аз тука им пиша глоби за превишена скорост, а те се влачат с 30 сигурно. Стоп! Ало, отбийте! Добър вечер! Така. Много ще дойде конвой. С колан ли сте или без колан? Без колан сте. А така. Опаля. Е, тръгна да бягаш. Върни се веднага. Казах, че караш без колан, маняк. Така. Можем да го оправим. What do you mean? Сега ще видиш. Остави ми малко кинти и напусни. Окей. Колко? 40. Момчета! А! Помощ! Помощ! Какви са тия, бе? Взех подкупи, гледайте какво стара! Тесла, Тесла, помогли ми, моля ти се! Илон Мъск! Господине, помогли ми, той те иска да ме пребият! А тия са илюминати и минават през... Ей, сега си брал лайката! О, Боже господина, тук имаме ограничение. Аз не мога да се бия. Това е много лошо. Салам алейхом! Айде! Prepare to fight! Кой бутон да натисна, бе? А, то тука. Добре. Пий се. Пий се, бе. Няма да се предам. Няма да се предам. Мачкай. Гадове мръсни затвориха ми, искаха да ме изнасилят. Знам аз. Вай скин да получих за победата. Почти събрах парите. То тука се влачи. Охо, то отгоре се засилил. Я го вижте. С тира. То трябва да даде бая бакшиш. Стой. Викси! Така, Викси! Караш без фарове! Не знам дали знаеш, ама... Салам! Яш салама! Така... не ти работят фаровете? Можем да го оправим. Наистина имам нужда от тия пари. Аре ще попроси малко. I'm too bro. Абе, не ме интересува, бе! Плюс 40. Айде да носи изгубиш. То ме на псу. Хе-хе-хе-хе! Всъщност тази. Чао, чао, Викси! Ох, той е отпред прави задръстване, не. Ще го спрем. Това е жена. Ай, стана катастрофа! Искам и ти да отбиеш. Отбий, бе! Чш, чакай! Без... Няма да бягаш. Ай, стана бързо, ще напишем само, че си без колан и караш гол. Пишем. Не ме интересува. Заповядай. А то тука, пич. Спирай. Катастрофира. Изрод. Така, така, поздравихме го първо. След което му казваме, че е пиян. Ето така, казва, че е лъжа. Няма. Ще говорим. Ще трябва ми дадеш малко, зелено. Даже ме напсуй тоя. И аз си гледай работата, минус едно карма. Ще го напсуваме и ние. Спри тая лада веднага. Отби. Я гледай каква батка си. Кара без номера. Ай, сега ще видиш ти. Здравейте, господине. Така. Да, паднали са на пътя, добре. Можем да го измислим, нали знаете. Най-малко кинти, окей. Браво. Нека.
то било хубаво да си полицай, изкарах 240 долара за 10 минути. Я, гледайте тука. Конвой, охо. Чакай. Спокойно, спокойно! Бате Бойко! Пътувай, пътувай! Нема ядове! А така! Охо, Тесла! Електричка ли? Само дизел и без катализатор. Отдивай веднага. Така, здравейте, господине. Първо да погледам. Чайте, трябва да огледаме колата, нямате номера. Това, че карате електричка, не значи, че трябва да карате. Това ме на псу. О, ще ядеш салама. Така. Ага, райт. Добре, добре, добре. Ще пишем. Deserve this, добре. Ето го. Добра карма получихме. Защото ме напсува и аз ще напсувам. Айде, пътувай. Моля те спро още веднъж, е така. Защото си нещастник. Не мога. Пу. Еми, тоя сад тука ще му напишем, че и той няма. Ще искаме един рушвет. И сме готови. 300 долара сме ги събрали. Айде. Салам. Салам. Какво прекрасно време, нали? Да, да. Ще видиш са. Нямате. О, да, може да се споразумеем, разбира се. Абе, я тука, давай парите. О! Бъгнахме играта. Оле, те ме отвличат. Помощ! Не ми даде парите. Бах ти мизерника. Даже катастрофа направиха. Е, ще се опитам да ги настигна. Спри! За втори път те спирам. Не си малко нахален. Салам отново. Така. Айде, плащай, мизерник. 40 кинта. Айде! Лека. Изпълнихме си задачата. И денят свърши. Да видим сега какво се случва. Ден втори. Ден втори отново трябва да спираме. Само, че сега предпочитам да пообикалям. За да открием някакви награди, които има по терена. Като това наргиле. Жалко, че не мога да го раздърпам тука. Щях да съм топ полицай. Друго какво можем да открием? Ау! Някакъв постер на котка. Флопа. Айде! Флопа, не мога да те взема. Демит. Еми... я вижте какво открих тука. Этого казино, блядь. Блядь. Ёбаный ты козёл, нахуй. Был бы ты человек, нахуй. Твою дочку ебут, нахуй. Где-нибудь, нахуй, блядь. Черножопый, блядь. Ёбаный рот этого казино, блядь. Добре. Но скритите неща са по-интересни, отколкото цвета в играта. Трябва да направят повече нива и тази игра ще стане интересна. Не че и сега не е, но може да стане още по-интересна. Да, да, хвърлите се на ляво ни тясно, хвърлите се, бий си главата в желязото. Леле, господи! Амин! Алелуя! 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 Моля да се кача на главата. Аз съм вашият господар, а така. Ще ми се молите? То пич гаш, обаче искам да напусна. Плаши ме. Какво друго извратено има в тази игра? Наистина не очаквах такива работи. Еч, не ми свири бе, Балхар. А насам... насам пътят ни е барикадиран и имаме още една статуя. Ето тази, за която отново получаваме ачивмент. И какво е това? А! Голямо лайно! Като мен! Вижте, приличаме си! Малко билки да наберем? А, разбира се, тук е починал котарака в чизми. И защо не? Край пътя да му направят един гроб. Това само мене ли не ме кефи? Много е стресиращо да гледаш как по пътищата има такива работи. Нужда и другите хора да го виждат. Тук горе не моля да скача. О, мога май. Сериозно ли? Пътът ми е барикадиран до тук. Тук не моля сена да се изакам. Чакайте малко. Надявам се никой да не гледа.
Опа! Излезе вихара. Еми, когато и от тази игра, наистина очаквах малко повече. Често казано, човек може да се забавлява с нея, стига да добавя ти още неща. Така че очакваме апдейти възможно най-скоро. Като тук ще приключваме с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!